wrote the song. Thoughts become action, tell me what's happening. Wish your mind wrapped in, wrapped around, wrapped around, wrapped around. И добре ушли хора в третия епизод на Last Day on Earth. Не съм приел клипо на тази поречка от много давна. И сега почваме. Ехо. Как сте? Зотко е с мене. Какво искаш? Кажи нещо! Да. Защо? Трябваше да ме оставяте сам да се занимавам с двойката. А, добре бе, сега ще ти помогна, чеки сам. Сега кажи крило, в смисъл... Дай да иде. Да. Те тук, тук, сам това интер. Да. Чуваш вече. Мари, така се чува, брат. На къде сме? За тебе има врата. Да бе, за тебе има врата. Твоя, за тебе. За тебе, а. Абе, за тебе, е това. Е, бата врата. Учи, че като купим. Не, не сме тук. Влад ми къде сме. Надоле сме, бе. Върши се надолу, бе. Ето вратата, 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 малко по-настъм. Тъде ми чутвам. Не са видели. Да, бе? Не. Ми, да бе, надоле сте, бе. И ето ни хора, още не се отрова. О! What? Те си къпем, бе. Е. Те си къпем, бе. А то? Чек. Значи скъпем. Иди от така, бе. А, да. Чек, аз се занимавам с това. Аз за чу се занимавам с това, аз се занимавам с това. Хора, Алекс, се забравя как си играе това. Не, не забравя се, аз бе го цъкали това от... Дай, да бе, дай си го откъпи. Дай. Кой прави поредицата? А, ти не можеш да го играеш, правиш поредица. Кой те каза, че не го играем? А, така. Много си вярваш. Ще виждам. Правиш го. Ей го е, на там си. Не са. Не са. Твари. Твари, твари. Сега къде трябва да се интернем? Е тук те. Тук. Бързо назад бе! Назад си! Бат се бързо бе! Е, какво бързо? Назад си ти казах. Чакай да се осъзная. Не, върху да се осъзнаваш. Да, това право тук, право ги цъкаш колко трябва. Айде да купя тяко. Аре, бат се, какво стана бе? Зад ти. Е, на кого е, дай. Е, нали се интернах? Даро 17. Е, ти зависи ти ги ти 17. Ма не килото това. Ти е бързината. Окей. Това ми е енергията, брат. Да е. На тук ли съм? Да бе. Тук си и тук. Че ходя на където ми попадна. Това са кучка, ме. И са, ще имам батерия. О, да не пичи. Направо сме вече и тук. За малко ще дойде Лин. Сбързо ще стигаме до Лин. Пари затвариш. Хоро, сега ще видите един клип. Ева, гъза. Не псуе. И какво ни, какво взе? Какво ще вземеш от топа? Едно нещо. Ето я, ето я, зими бе. Отчей по няде. Що толкова е? Е, виждал съм я така. И сега не ми батери, съм малко ще дойде баба Филенчето. Направо с тебе стои без камера сега в момента. Това е тъп. Узнай. Идете са хора. Не е наша вина. Тя е на липа, извинете. Да, не това взимам. Виж. Виж бе. Не, не съм това. Какво да? Да бе, окей. Доволен. Да. Но там ли беше? Бо ти? Моста. Имайте моста. Ти бълна. Не пъсна. Дуй, бълна, гляда, ама не искам сега да отива се. Дива. Що правим клип? Точно. Не, не може скачам. Ще трябва да скочим, те да тързиш това. Да бе, знам. Аз съм ви... Моста. Добре бе, кажи ми къде е. Не знам бе, аз просто трябва да мей бе си скъм. Що верно, бе, какво на мей? Що връща ми някакво бе, бе. Я съм бе, бе. Не мога пика. И просто те една всичка. Ай. Ай, сега съм трябва да ядам от номера. Ама гледай, какво виж? А бе, сам бе, гледам. Сега това си един аз трябва. Чакай бе, към точно. Ето тук ми се чуя. Не, не мога, не мога къща така, че и та и ти. Не, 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 ти тук. Ти си тук, че? Бързи, че имаме и такова. Бързи, че имахме тук и такова. Не.
Тук да видим вече от ваша. Не бе, човек! Не може. Абе не може бе, при слънцето си, къде си пърсо? Къде тръгна бе? Натам си ли човек? Къде тръгна? Натам си човек. Ми да. А как си натам, като не има път от никъде? Хайде, играй с клипа, дай да го дълмея този мост. Дай да го дълмея този мост, не си тук. Сега, пред те си тиста караличи, пуста... Къщата, какво прави с къщата, бак сега? Оли... Не мога да правим в мета. Ще взема, не може взема нещо, ба... Нема нищо да бяш, бе, изобщо. Нема смисъл, направо си йода. Дирим зомбите са. То няма, ти обиколи ли? Тук няма в твоята база. Ами димек. Извади от тук, тя ходиш някъде другата. Окей, бе. Така кажи. Сега... Тук му не мога най-че да обиколи. Напред... Не, над... А. Ти е там. Ти още там. Добре. Да, надолу бе. И да бе, знам бе, ето. Иди. Пак 17. Хайде шоу. Не. Не си тука. Чакай с ти ми кари бе. Чакай, то ти мога бърху. Добре бе. Фес. Да бе, знам. Да ми мисли, да ми мисли за толкова слаб на тази игра. Слаб си. Бе, супер, нищо не се вижда. Ти нещо... Мислиш ли? Вече го правя съм ти кача по. Браво. Аз съм го вправен. Браво на те. Айде оди бе. Оди напред, да я знам къде. Ти по къде влезна всъщност бе? Абе Златко ти това влеза ли тука бе? Ти той се върна назад. Оу, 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 оу. Айде оди ги бе. Те обиждам ми, сега си по то. Не чакай, дай. Айде, дай ги. Дай ги бичички зомбита бе. До да мога да заидиш пилония. Мрете, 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 мишки. Няма и лево даче. Айде, избигни ги тука. Сними нещо. Ще ги взема, че да избия всичките зомбита първо. Спокойно, че има вече зомбита, кои да бия. Така. Глеждаме се пък да зомбиш. Тук мисля, че имаш преди. Тук имаш поне преди, де. Сега няма. Добре. Седем, още малко. Въже хора. Въже хора. И това е. Запиши, запиши. Но тук нямаме. А, ето така. И сега видим кой ще ни яде тоя. Ето имаме три виш. Три кик, сега видим кой ще ни падне. Тук да се пада е. Ох. Това паднах у нас. Та падах. Това е хава тъпо. Дай сега на хора. Напред си врат, напред си. Ще усвърши. Така паднах у нас. Не си пускам. Какво се връщам? На къде съм бе на гледа? И златата е пак там. Това го намери фас, дерзам. Някакъв служен да ми е дал. Да го търса. Оф, дай ме пипа той да се пробва, той се пробва, ама да я знам къде. По това мост, аз не можа го намер. То от некъде си огина, некъде си... Де я го знам. Поне са, ще го завършим, ама... Бъде, пилоз, искам си взема нещата. Дай са. Но там ли сме, бе, глед. Има две дървета. Мисля, че да. Дай са. Ама за приколигал в мишки. Не го едва, за какво не мога да се качам, бе? Е, що сме става, бе? Ти за жена, тя е дебела. Тя е дебела. Тя е дебела, тя е бременна, се казва. Да, да. О, файде. Да, насам се. Да, така сега. Дай. Нас... И как сме насам, като няма такова? Дома не виждам. Това е батерията. Нямаме батерии. Казах ти, че нямаме батерии, бе. Верно бе, че добрих. Не бе тия камена, си дей бе, как си дима храни. Дай са, бите и настрани, да я знам. Виж, бе, сте си Алекс. Уме. Като ме умрени. Ой, излеч хора. Майко, толкова ще дадам. Иди да дойдем зата, бе. Попри. Това е малко аз, бе, де. Ще ти бе мишата, бе, да бъдеш. Това сега му поредицата на Златко. Рубриката на Златко, аз Делнър. Топ ще я ни пенал, хилъра, бе. Чакай, бе. Чек 5 секунди. Да, пъднам ни мечето. Това е последното гъбър. Добре. Да. Хайде, кой ще ни яде друго. Меч ни е дал. Сега какво ще ни бъде второто нещо, кой ще ни яде. Мали, искаш да ни дава на органата? Това ни даде. Става. До некъде. И за финиш. И даваш.
Добре, това е това. Добри неща са. Стават. Не. Дай добри неща. Така. Ще взема това и... Всичко взема. Чекай, не е место. Е. Ще се увориш. Така. Ще сложа това тук. Това вода и дай спиме. Това съм пил. Но то сме не сме, не сме жени. Това се пани сушат. Спим го запъйдем. Така. Ще само взема сега... Да. Ти имаш ли такова да сетиш, че съм малко спорсен клип? Да бе, бързам в момента колко мога. И ето хората ме бронирани. Вече 10 минути мина. Еми това ще бъде крайен клип, ако не се харесва да кажа. Взека хубави неща. Оставете лайк, скрапен клад, на Златко Сървайва, мене, на Дарвстон. Един лайк ми е канал. На Дарвстон. Мощния. Добре. Да знаете. Добре. И ще се видим следващия клип.